Вие гледате Кот Хел ТВ с мен Инес Димитрова. Този път си имам компания до мене. Аз съм София, приятно ми е. И един прекрасен господин. Аз съм Крис. Ще празнуваме заедно 1 юни. Нека подарим детска усмивка на всички. Останете и вижте с кого ще си поговорим. Каква е каузата и най-важното, не забравяйте детето в себе си. Целувка! Любими приятели, честит празник! Много сте красиви! Как се изкарвате? Това е София, а това е Крис. Здравейте! И да, много добре си прекарваме и чакаме още малко и ще видим. Ти как се изкарваш? Добре! Празника е важен за всяко дете. Вие какво обичате? Подаръците, игрите? Какво е важно за вас? На мен са ми важни да прекарвам добре с приятелите си и с брат си и да получавам подаръци и така. За теб какво е важно? Ми, че сме живи и здрави. А вие сте като едни големи зрели хора. Много съм щастлива да си говорим. Пожелавам ви да имате най-прекрасното детство, да се усмихвате и да не спирате да играете. И едно последно въпросче, какви искате да станете като пораснете? Ами, аз мисля между адвокат и архитект, защото на мен ми се отдава математиката, но и българския също много добре ми се отдава и не знам. Иначе уча в немско училище и ще видя какво ли смятам да мисля от тия двете. Предлагам ти, след като приключим разговора, да ходим да посмятаме. Имаме прекрасна работилничка с математика. А ти какъв искаш да станеш като пораснеш? Архитект. Архитект. Значи отиваме заедно да си играем на математиката. Хайде! До мен вече е Мика Стоичкова. Много съм щастлива да те видя тук на празника на децата. Изглеждаш прекрасен, в добро настроение. Много благодаря. Да, такива празници наистина си заслужават да видиш истински чисти душички, как се радват. Мен това много ми пълни душата. Пък Мария Бонева умее да събира така доста приятни хора на едно место. Така че поздравление за събитието. Да си поговорим за децата, твоите прекрасни съкровища, на какво искаш да ги научиш, какво искаш да усещат и как да се случат нещата им в живота? Еми, най-вече аз много държа да станат хора. Независимо какво се случва, къде живееме, какво правим, е важно да си добър човек. Ние много държим на това. Приемаме всички каквито сме, гледаме да създаваме уют и комфорт вкъщи, например. Гледаме да показваме правилния път в живота, както нашите родители са правили с нас. А тъй като сме здравна телевизия, няма как да не подходим и в посока здраве. Доколко българите и децата в училище се обръщат внимание на това да имат по-здравословен начин на живот, да спортуват както едно време се е спортувало и да се храним, една идея по-правилно? Според мен това повече трябва да идва от към родителите, защото като наблюдавам тук в България училищата, да, стремят се да създава такъв вид среда за децата, да е по-здравословна, обаче не знам, поради една или друга причина трябва да идва от дома. Родител може да ти каже нали, как да се храниш правилно, защото всеки дом е различно. За вас може да е добре да ядете нали, един тип храна, за други друга. Така че според мен всичко е до вкъщи, какви навици се създават. Училищата според мен се стараят, гледат нали, да правят така по-здравословни среди, събират, играят повече спортове, гледам преди, може би, аз защото не съм живяла в България и малко сравнението ми нали, не е както трябва, обаче дъщеря ми учи сега в България и гледам, имат всякакви спортове в училище, на всичко съм я записала, ходи на абсолютно всичко. Така че според мен на добър път сме да създаваме такава здравословна среда.
Точно така, на добър път сме. Каузата, която подкрепя и Code Health, е за една площадка за деца с увреждания. Така че да бъдем по-добри и да създаваме усмивки. Абсолютно. Това е най-важно, да бъдем добри и да си помагаме един на друг. Много благодаря. Весел празник. Мерси, весел празник. До мен вече е водещият на събитието. Попита го какви са неговите имена, но истинските или артистичните може да каже той самият. Мони Колев. Това са истинските или артистичните? Артистичните, защото всички ме познават като Мони. Истинското ми име е Момчил Колев, но тъй като съм роден и израснал в цирка и от малък всички ми казват Мони. Когато потърсите отпред на входа на цирка Момчил, те ви заявяват, че няма такъв, затова съм Мони Колев. Понякога изкуството е по-силно от нас самите. Така е. Какво е цирка за теб? Как се чувстваш на празника и какво е да работиш с деца? Циркът е едно великолепно изкуство. Това е моят живот. Както казах, аз съм роден и съм израснал в цирка. Изпълнявам номера всяка вечер, глобуса на смъртта с мотор. Правя лупинзи. За мен циркът е всичко, семейството, животът ми. А днескашното събитие е великолепно. Първо имаме едно разкошно слънчево време. Второ, имаме много деца, имаме много места, където децата да се занимават, да спортуват, да си играят, да получат награди. Помежду другото, искам едни големи аплодисменти за организаторите, които са на това събитие, за толкова много награди. Чак аз не мога да повярвам, че ще успеем да ги раздадеме. Това е невероятно. Браво! Децата заслужават. Те винаги заслужават, но и аплодисменти за организаторите за това събитие. Първо, че то е благородно за една кауза, която ще остане във времето с доброто си, с добрата постъпка. Другото, което е, този 1 юни ще бъде запомнено от всички деца. И другото, което искам да споделя с вас, за първи път две циркови шепита, огромни циркови шепита са построени на едно място. За първи път се организира целодневна занимавания и програма за децата и след което започват циркови спектакли. Това до сега в момента не е правено никъде. Поставяме началото на нещо много добро, чисто изпълнено с любов. Искам да благодаря на жената, която сътвори цялото това нещо, цялата тази идея, Мария Бонева. Благодаря и за това, че сбъдва всички наши сънища, мечти, желания, които ние желаем да направим нещо хубаво и само си мечтаем да успеем да го направим. Тя е жената реализатор, тя е жената, която проведе 1 милион срещи, 1 милион телефонни обаждания, за да нагласи всяко едно нещо. Нали? Смисъл, тук са столична община, община с район Слатина, хиляди, дори. Дори искам да кажа, че децата получават безплатен сладолет. Къде е било това нещо? Аз не мога да повярвам. Вие представяте ли си в детството си безплатен сладолет на някакво събитие? В един прекрасен свят децата трябва да имат всичко. Много благодаря. Благодарим на Мария, на всички деца и на теб. И отиваме да се забавляваме. Започнахме малко по различен начин. Това е Давид. Здравей! Кажи здравей на камерата. Здрасти! Разбрахме, че Давид много обича животните. Как си изкарваш днес на празника? Играеш ли си? Да. Забавляваш се. А какво искаш да си пожелаеш? Какъв искаш да станеш като пораснеш? Фермер или доктор на животни. Това е прекрасно. Ще изпратиш една целувка на камера? Не. Няма да изпращам. Не. Браво! Сега да си поговорим малко с тате. Честит празник и на двамата. Това е празник и за родителя, и за детето. Смятам, как се чувствате днес? Страхотно, така или иначе аз съм едно все още не пораснало дете. Така че сме си набори с Давид и колеги в Давид. Той шеф, аз работника. И се прекарваме невероятно. Много, много сме щастливи. Здрасти! Защото, както виждате, всички дечица идват на щанда на Давид Тойс.
и страшно много се забавляват, а ние сме тук за това. Така че пожелавам на всички деца абсолютно винаги да са щастливи. Кокер шпаньол. Да са щастливи. Вие как решихте да станете част от празника на Тента? Доколко е важно да бъдем хора и да подкрепям именно такива каузи, каквато и нашата днес? Точно това ни накара да станем част от празника, тъй като... Айде, тате, играй! Ой! Тъй като малко или много всеки един от нас е страшно зает, ежедневието ни поглъща, ангажиментите ни превземат, но въпреки всичко трябва да отделим не само деня за собственици и деца, но и за тези, които имат нужда да бъдат подпомогнати, за да могат да прекарат празника и всеки друг ден от живота си по най-щастливия възможен начин. Затова сме тук. Тъй като ние сме здравна телевизия, освен за празника да си поговорим малко и за здравето, вие сте доста запознат, така че съм сигурна, че има какво да кажете като апел към нашите зрители. Грижата за здравето е отговорност на всеки към самия него. Това, което мога да кажа е, че тя започва с една елементарна рутина и ако човек отдели малка част от енергията си и ежедневието си, за да се грижи за здравето си, ще прекара на този свят много повече пълноценни години живот. Много благодаря. Здравето е въпрос на знание. Ние оставаме тук да се забавляваме и да си разглеждаме играчки. А вие останете с нас. Благодаря много. И аз благодаря. Камерата на Код Хелата, до мен е красавицата Вики. Честит празник, здравей, да помахаме на камерата. Здравей. Ти изпя една прекрасна песен. Благодаря. А от колко време пееш? От когато бях малка, когато бях на две, казах на моята майка, че исках да бъда на сцена и виж къде съм. Как се чувстваш на празника? Как е настроението и какво си пожелаваш? Еми, много съм щастлива сега и пожелавам всички деца да имат много хубав 1 юни. Това е наистина прекрасно. Да помахаме, да изпратим целувка, да благодарим на мама и на тати. Ако искаш, можеш да изпееш нещо. После ще си попеем заедно, искаш? Добре. Чао. Една прекрасна дама с нейното детенце. Здравейте, честит празник! Мамо на камерата. И тук, здравейте! Здравейте, радвам се, че се виждаме тук на Тента. Как върви празника? Хареса ли ви и какво е усещането? Връщате ли се в миналите години? Ами, аз не бих казала, че в миналите години съм обръщала внимание, но откакто имам едно дете, вече по-друго е чувството. Тъй като ние сме здравна телевизия, няма как да не си поговорим малко и за здравето на децата. В момента насочвате ли се в посока да се храни здравословно, да спортува, тъй като технологиите много ни обзеха? Ами аз искам гордо да заявя, че нашето дете е микс. Тя е половин африканче, половин българка. И по този повод мога да кажа, че имаме доста африканска храна вкъщи, която е една от най-здравословните храни. И ако майката се научи да я готви добре, и детето ще бъде здраво. Прекрасно, много благодаря. Мога ли да си поговоря малко и с нея? Здравей, красавица, как се казваш? Ати. Как се казваш, мама? Ати. Ати, как си изкарваш на празника? Видя ли малкото пони? Да. Харесва ли ти? Да. Коя е твоята любима игра? Играта е топка. Коя игра ти харесва най-много? Даритъш топка. Даритъш топка. Да изпратим една целувка на камерата, да цункаме мама и да си пожелаем весел празник. Да. Целувка. Вече е програмният менеджер на Пулс, Ясен Иванов. Много съм щастлива да сте тук на празника. Честит празник. Аз докато си говорим, ще тренирам. Супер, само че за вас ще ви трябва малко с по-голяма тежест в ръката. Това е за деца.
Ние сме първият детски фитнес по рода си Pulse Kids с две патентовани програми. Едната си е джуниор програма за деца от 1 до 8 години, в която учим децата на основна гимнастика, спортна основна гимнастика под формата на забавление. А вече за по-големите, така да кажем, каките и батковците, тинейджерите, от 9 до 15 годишна възраст си е вече истински фитнес. Тъй като аз през целия ден се разхождам тук и виждам, че много деца проявяват интерес, от колко време се развива програмата при вас? Програмата се развива от 2 години. Като казвам от 2 години, защото от 2 години сме започнали този проект, в който създаваме тези програми с наши преподаватели в Национална спортна академия, във всякакви сектори, анатомия, биохимия и така нататък, да не ги изборяваме всичките. Но от последните 10 месеца сме отворили първия си обект, който се намира в Младост. И така вече имаме над 400 наши клиенти. Деца, така да го кажем, спортисти. А от последните 10 дена имаме вече нов обект, който е още по-голям в Ринг Мол. Това е прекрасно, трябва да се обръща внимание на спорта и то точно в такава ранна детска възраст. Има ли програми, които включват хранене, обучение, тъй като родителите трябва да бъдат тези, които напъсват децата? Нашите треньори главно се занимават с децата. Обучават ги как да правят правилно упражнения, така и да ги правят без да се нараняват. А моята работа и нашата работа на хората, които сме зад рецепция и общуваме главно с родителите, е точно тази работа. Да ги накараме, да ги обучим, да им създадем навика, че те трябва да мислят за това какво дават на децата си да ядат. Здравето е въпрос на знание, трябва да обръщаме внимание. Какво е впечатлението ви от събитието, от каузата днес, празника на децата? Да не забравяме, че всеки трябва да остави живо детето в себе си. Какво да е, настроението е перфектно, емоцията, музиката, децата правят всичко това нещо, разбира се. Ние ги виждаме навсякъде тук. Празника едва сега започва, все пак сме в началото на първия ден. Надявам се и съм сигурен, че ще бъде още по-забавно. Много благодаря. 1-2 юни и Пулс. Нека тренираме и да бъдем здрави. Благодаря много. Благодаря и аз. Вече е Светла Тонева, занимателна математика и лего работика на 1 юни. Децата обичат ли математика? Децата всъщност много се забавляват с математиката, тъй като начините, които използваме, са такива по-занимателни игра и те не осъзнават всъщност какви знания получават, благодарение на това, че играят с примерно моливи, с сламки, с купчета, с супер различни неща и се забавляват. Лесно ли да научим на децата да обикнат математиката, не да се страхуват именно в по-ранна възраст? Реално е много лесно, стига подходът към детето да е окей. Когато го занимаеш с нещо, когато на него му е интересно, реално се случват нещата много по-лесно, дори с лекота вървят. Вие от колко време се занимавате именно с това? Каква е вашата длъжност? И разкажете нещо за АББ Академия. Ами, всъщност, аз съм преподавател в АББ Академия вече 2 години. 2 години и малко. Реално аз преподавам частта с лего роботиката. Аз се занимавам с конструкторите, с програмирането. Показвам на децата какви роботчета могат да строят. А за самата лего, за самата АББ Академия, тя е, може би, на повече години. Реално тя се е концентрирала върху това да забавлява и да изучава децата едновременно. Заради това са открили различни занимания, лего роботика, забавна математика, малка роботика също имаме и басейн. Общо взето децата да се забавляват и да учат едновременно, това е най-важно. Нека всички да се забавляваме. Днес празника е с кауза, да го подкрепим и да си пожелаем именно това, да бъдем по-добри. Точно така, дано всички се забавляваме, дано успеят да построят тази площадка. Всички стискаме палци и като гледам хората тук, мисля, че ще успеят. И
сега се запътваме към работилницата с полимерна глина. Аз нямам търпение да разбера повече, пък и малко да си поиграя с децата. Здравейте, честит празник и на порасналите деца! Здравейте, благодаря и на вас! Много интересен подход. Всички деца стават много спокойни тук. Сякаш изкуството успява да овладее всички емоции. Именно това ли е целта на вашето занимание с полимерна глина? Точно така, да. Първото е овладяване на емоциите, на успокоение. Дечицата си развиват въображението доста. И нещо, което ни направи много хубаво впечатление, те ни благодарят. Гушкат ни, много им харесва изобщо. Вие от колко време се занимавате с това и каква е вашата длъжност? Каква е мотивацията също така? Повече от 10 години се занимавам с изработката на такива декорации от глина. Каква е моята мотивация? Знам как се отразява на мен и искам това да го предам и на дечицата, защото да бъдем спокойни, да може сами да си владеем емоциите е най-добре. Какво е впечатлението от празника тук на тента? Каузата е прекрасна и всички деца са усмихнати. И това ли е най-важното? Когато сме деца, да сме безгрижни. Точно така, да. Да вярваме в доброто, да вярваме в позитивизма като цяло, че всичко е възможно. И тук се усеща една такава позитивна емоция. Много е спокойно, много е приповдигнато настроението. Искам само да благодаря на момичето, което е с мен, защото е тук изцяло благотворително смисъл. Ето така на добра воля дошла, за да помага, както на мен, така и на дечицата, да си изработят и ние хубави фигурки за празника. Много благодаря. Да имаме големи сърца, да се забавляваме и никога да не изгубваме децето в нас. Аз сега също малко искам да остана с вас, за да се успокоя. Супер. Благодаря много. Благодаря. Вече Велина Кривошиева, аз държа едно истинско изобретение на изкуството. Честит празник! Първо казвам го на всички, защото всеки има дете в себе си. Така е, някои имат и деца и не само в себе си, ами също така и вече на 9 години, така че воен празник имаме. Как се чувствате тук? Работилничката е прекрасна, децата се забавляват цял ден. Събитието е 2 дни и вие как решихте да участвате? Винаги съм се съгласявала на неща, които са свързани с благотворителност. За мен, когато човек има възможност да помогне, дори да му коства личното време, дори да му коства финанси или каквото и да е, би трябвало да го направи, защото това, че ние приемаме нещата за даденост, материалното го приемаме за даденост, не означава, че някои хора имат тази възможност, но някои хора това им липсва. Така че според мен винаги, когато можем да помогнем, трябва да дадем нещо от себе си, за да могат да получат тези, които нямат това, което имаме. Ние приемаме всъщност за даденост. Това е наистина прекрасно, тъй като сме здравна телевизия, няма как да не си поговорим малко и за здраве. Изкуството доколко е свързано с това да бъдем здрави и да се усещаме добре? Може би на 80% от изграждането на една личност. За мен психическото здраве е по-важно от физическото. Казвам го, защото съм имала много периоди, в които не съм се чувствала добре, но самата работа, която имам, срещата с хората, работата с глината, самите движения на ръцете, които успокояват, и самата мисъл, че създаваме нещо, ни кара да се чувстваме добре. И затова казвам, че един творец, освен че работи, освен че е хоби, освен че понякога става бизнес, а е лекарство за психиката и за мозъка и е несравнимо. Страхотно е. Така че всеки според мен трябва да си открие своето и да го развива. Всеки има нещо, в което е добър. Дори да не е добър в нищо, значи в това е добър все пак. Много благодаря, да се забавляваме. Аз ще остана малко с вас и децата, ако нямате нищо против, защото искам да опитам тази терапия. Повядайте. Много благодаря.